Значи печката е штренна или ставаме? Това трябва да се прави много бързо, бидейки печката бързо се грева, ама и бързо се лази. Да. Кажа, ама това. Оставам малко стабилизира се. Да се завършим да бъде това печка. Това сега, айде. Паникси. Сега е интересно да почнем. 10 за 3. Значи они са на 15 минути. И сега малко ще почекам да се покаже температурата, да пускам свел. Значи влага. 2 минути. Видейки, ако сега пуснем отма, няма долу температура да водата и да прави пара. Отделно се 150 степени стана. Барем 200 да дойде, като Значи за 2 минути таман може да се пуши. Сега вече може. Това е така, тук се правят сладкички, Значи има пара. Сега малко киснем. 200 степени да се идват, после ги намалим малко. Просто 150. На 180. На 150 не се пече, само се суши. Това по-ценно. Неговата желба беше, вика на татко му, 3 дена упорно тата е таки умра. Не, и у школа тук са го питовали на него. Ке е кажал, оставим, че да Не слуша човек, на нас да е роднина човек. И буш Хайде, не може да сме питовали, защото мачи, както мачи. Тама не сака да каже, се е повлечувало, него е повлечувало. А иначе това обично слаб характер, дете ще не е, как да кажем. ми кажал, тато, за да видя сам, ой, купи ми нещо. Що е неосвободен с родител. Значи дете ще е само повлечена, говори с психолози, с какво. Дете се града до 8-та година, нищо после 8-та година може да бъдеш дете. Он и да воде веќе повторно каму напишале на какво, на майка ми као една